Всички гости да се справите и да посрещим най-красивата битурентка с бурни аплодисменти. И кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, сол. Америка, Россия, мама, Америка, страна, да не важно.
страна наша, где все подумают, что и свободы. Маме, мама, родители, заведите. Мама, не достала, маме, наша, где все сидуты, душа на плаща. Где все подумают, что и свободы. Маме, мама, yeah.
Ne, što
Маринета пожелание на хубавата лава с всички пожелания. Само мое, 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 м
изложила Thank you.
Хайде, брат ми! Събрата на битурента, кучета продължава. Още 20 точки за мистера. Хайде, върти! Солоно, момчета! Солоно, солоно, солоно! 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 Солоно,
Pozdrav za Paunka, Mitko i Živka za Germanija. Kabadan! Thank you.
сонава. Само ми любо буде ме, ще так жадава. Сами живи нава, да не зонава. Само ми любо буде ме, ще так жадава. Живи нава, че ме е гване.
no santo, santo meu Senhor. Senza il bombo godina, da una bravia in ogni polovina, da si cupia e a cana e pisa, la vantoma America misisa. Forse ne senza il bombo godina, da una bravia in ogni polovina, da si cupia e a cana e pisa, la vantoma Sarai inclusiva da Vitoretca! Uma canate de lá da noiva, aqui cague lá. O raide, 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 lhe cague lá, lhe cague lá. Eu tava Junina, vida no Vai um visão de lavela A menta é vama jadela Ah, nama, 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 nama Tadadadam E a sucrasi Otavulha sarma rena.
força! Renô! Vê, Silmo! Chefe! Vê! Seis! Avisa! Sim! Vê! Desce! E da Nice! Vai Nice! Всички гости, чакай, трябва да седнеш пред тия се туши сервират. После ще играеш. И кой каза? Едно, две, три. И така става. Както искаш, така го брой. Стига да стигне до 12. Ясно? Йо-йо-йо! Отвън, ама всички, които я уважават, всички! Айде! Яше!
яка! Хайде! Пристига до още 20 точки! Охрана на Петюренка! Събрали тук, искам да чуя. Забал. Две, три, четири, пет, осем, девет. Ой, шикарто мен таркела, бате хилава, бате пишунава, бате хилава, бате пишунава, бате хилава, бате пишунава. Шала гюбе иди късунама, we'll be right back.
младата звезда на България, Байрямчо, Хиджека Пипирутка. Айди, Яша! Sabe bom que съжалявам, че прекъсвам толкова достоен наследник на баща си, браво. Обаче, къде е битюрентката, искам да я видя, искам да дойде тук при мен. Тук съм, не съм много висока, ама виждаш ли ме някъде? Заповядай. Защото едно птиче ми каза, че освен че си абитюрентка, ти днеска беше рожден ден. Аре, момче, да дайте ми ред. Айде, че си рожден ден. Happy birthday to you. Вино, нерво, фебро. Зелено и червено, с всички екси. Happy birthday, да гра, да гра, да гра, да гра, да гра, да гра, да гра. Happy birthday, gra da gra da da, sama sa naša bitorenka i rušenička. Razošiva i sama, sve tako je razošiva i na dobar čas. Ivan. И пожелание от брата на абитюрентката и рожденичка, да е хубав здрав кюче, като преди малко. Айде, момчета, една хубава копнеска двойка. Ей, ама искам да го сиграеш с нея. Поздрав кючек, по-бърз кючек иска момчето. А така! Яша! Соло барабани! Соло барабани! И тега поздрави специално за Фани от Германия! Кючека продължава, кючека поради яка! Айде, Красио! Thank you.
Așa. Hey! E așa. Tatu. Сега на пара, поздрави за най-красивата абитуриентка.
от батко. Сартола, брати. От Ванио са най-красивата абитуриентка. 16 тона. Ванио Риврото. Ай, Яша! Яша, Ванио! От Ванио са абитуриентката. Поздрави за Ваню Дочо! Специално! Дочо, Дочо! Доча! Ваню Доча! И Ваню, Ваню Доча! Ваню Доча! Амате! Чила канабе! Яса канабе! Ой, дуйорде! Чили лабе! Яса Ваню! Я заманю сухаря бе, келли ладе, пари лада бе. Така. Много ви се моля, седнете, да, за да може да сервираме на децата порците. Чакай малко, чакай. Кирила, вечерески Кирила.
Thank you.
Oh,
Ne mogu da mi se prijavim,
Hajde se da jame, dajte. Starite ti snimki ošte krija. Dajte mi je bav. Tuka da. Продължаваме за компанията на тази хубава маса за влюбените и към всички гости от Димчо и Християна. Хайде аз! Едни очи. Само ми дайте как почваше. Селина. Едни очи не мога да забравя, една любов с години ме изкаря. Едно сърце заето само с тебе, боли ме, но държи ме живо в мен. Едни очи не мога да забравя, една любов с години ме изкаря. Едно сърце заето само с тебе, боли ме, но държи ме живо в мен. Целувам ги, защото теб не мога. Мой не си, но твоя съм пред Бога. Старите ти снимки още кия, говоря им, когато се напия. О Бога да успомени пияна. Но ще вече паше бъде. Продължаваме във си. Хайде, дайте ме си, момчета, така. Много специално за цялата компания, за всички на дансинга и за тези прекрасни дами. На здраве! Идвам с телефона. Не мога да забравя, една любов с години ме изкаря. Едно сърце заето само с тебе, моли ме, но държи ме живо в мене. Едни очи не мога да забравя, едно сърце само. Продължаваме с даряването от брата на абитуриентката. 100 200 300 Кючека Варна. До тук 300 лева от брата с Кючека Варна. Айде! Айде, Яша! Са! Че, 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 че!
Все така да се обичате и да се подкрепяте и за напред. Дурбе, дурбе. Вие сте Лева Заграси, нашия невероятен кларинетист, нещо невероятно. Две салема от първи продължение на абитуриентката. Две салема. Тъпана да дойде тук, тъпана. Стефан Тъпанжията да заповяда. Обичам този звук. Това беше преди уроки. Ето го Стеф човек. Ето го човека. Горината на момците. Айде, момчета. Thank you.
на остроходни сте. Стевчо, къде ме тръгна, бе, значи? Ти ще го сказаш по-долу, а си да Отчището на абитуриентката Златен Синджир. Браво, браво! Чичо, какво да направим сега за тебе? Жега Гайда, със Стъпан казвам. Thank you.
Браво, браво, браво! Браво и на танцуващите, браво и на моите колеги Кордес с вас, Амета и Фа, браво! Пасата Сабира Стенчу. От Алена и Иван, първата продължитка на абитуриентката. 150 лева. Същия ключът продължава. Айде! Сега Лелята дава най-големия подарък. Само елате малко по-насам, че тук срещу колоната микрофоната ли. Разбрахме, че абитуриентката от малка търсила постоянно в Лелята мини шпек. Затова те ти подаряват цял гердан с шпеков салат. Да има да ядеш, докато се ожениш, ме после да ти купува мъжа ти гърси. Мини шпек. А сега един хубав кючен, не греш от този гердан. А сега един хубав кючен. Кючека китара. Давай китара. Хачеро. Айде, Дейвид, ти си човека. Хачеро, хачеро. Yeah.
Лелята е една златна гривна. Златна гривна от Лелята! Браво! Аплодисменти! Има и още, давай! Наталя! С сертификат, с гаранция за всичко. Чека! Сертификат! Чека девятка! Чека девятка! Сме само съседа Хиро! Хайде Хиро! Общо до сега. Кючека да продължава. Кой ми че пати? Грядка.
Продължава лелята. А лелята свърши. От първата братовчетка на бащата на видеорентката. От Румяна. От Румания, Румания, браво. От Румяна и Красио от Германия. А на Германия, Румания става някак си. От Румяна и Красио от Германия. Може ли малко му ни следи за мене? Благодаря ви. Заден пръстен ми, той е много красив. Камерата да снима, моля. Татко. Русолович. Какво да стане сега за тях? Какво да направи? Сол, колеги! Германски А ти пари Германия! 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 Come on.
не може брейк и чек. Нещо се играе на брейк и чек. Хайде, хайде. Виждаме редовно, пукаме се готино. Теки по земята, засипа на котина. Нарви е едно, бе то е стоша. Само кази годно, не мога за божа. Усви от е майка, чувай ме на майка.
година. 100, 200, 300, 400, 500 лева! Браво, браво! Кючека Варна! И всички има продължени да заповядат на разлика! Продължете така ли?
пръсте. Thank you.
Ами сега става нещо интересно, защото... Майка ми е подготвила нещо, това е изненада такава готина. Може ли камерата тук по-хубаво да видим кутията какво е подготвила майката на абитуриентката? Значи за сега виждаме вафли и бомбони. Не е сладко, нали? Живот. Може ли малко поди смени за майката, защото от нея ще и за сина си, и за абитуриентката е направила подарък майката. Златен пръстен за сина, аплодисменти! Това от майката и бащата. Както казахме, един хубав, огромен златен пръстен за сина. И един много хубав нежен синчик за дъщерята, за абитуриентката, за рождебничката. Още по-силни аплодисменти искам. Още по-силни, а така! Право на тези прекрасни родители да са ви живи, да са ви здрави. Златни са, златни. Еди го, чакай малко. Борината на вълците! Айде са родителите!
Браво на това прекрасно семейство, браво! Да си запазите това щастие, да се гордете с ваши деца и за напред така. Обаче сега дойде ред и кавалера да си даде подаръка на своята дама, на абитуриентката. Каза момчето, малка, ама от голямо сърце. Браво, бе, пиш, браво! Браво, браво! Браво! Мъж на место. Жено, байсен, голямо сръчно. Някакъв кючек иска момчето. Кючека, падачак. Желание на кавалера. Родителите му, брат му, сестра му, всички на него тук на танцата.
Thank you.
това музика. Дайте нещо друго, например испанско. Дайте ми това. Vado se maratolore, vado se maratolore, vado se marasuvera, vado se maratolore, vado se maratolore, vado se maratolore, vado se marasuvera, vado se maratolore. Baila, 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 era rumba la gitana, pero lo siente cantar, pero lo siente. Не може всички заедно, трябва по една двойка така, после другата. Така не може да разберем кой да... Да, става джунгла така. Добре. Значи първо индийско, бързки чек и после какво беше? Индийско. Дайте ми ми. Идемо само! Домали, домали, особанати. Еде карали, домали, особанати. Еде карали, дали, парали, парали, педали. Стоп! Поскочи! Аз ако съм на ваше място, няма да издам да играте. Те с много играят, бе. Да, на първо място... Талава, колеги, до диес. Яка на тичи на видадо. Следваща двойка. Какво също да бъде сега? Индийско, колеги. Ни. Продолжение следует...
Аз знам кой тук най-много играе, ама няма да кажа. Не, да, един скупак ли? Каквото ти? Двойка! Много бързо двойка! Давай! То значи много играй! Ари! Индийско, колеги, ми. Весави хоро на тай, весави хоро на тай. Играйся по японски стоп. Най-бързия киче. За кадрия. Я хабиби сагапау магапон, каберава, я хабиби сагапау магапон. Хайди клюпу твоя карте, я маги магия, Оше рото ми наша, ой мото павария. Хайди клюпу твоя карте, я маги магия.
Ай, колеги, диско! Айде се да Войка! Ама най-бързи кючен, който може да направи краси от котел. 21 да го правя. Сега? Кабадан, колеги. Двигатка искате ли? Дайте ми бивол. Беше най-силната. Колко чели сте? Най-бързия. Ама със темпо да не е много бързо. Не може да се спира, е. Още има ли? Добре. Добре. Двойка. Аре, браси.
момчета за талавата. Чудесни сте. Айде ви, момичета, кой искате? Търи. А шарки мали е, ти не мехти, не мога са, къде не ли. А шарки мали е, ти не мехти, не мога са, къде ли. Ирина, двойка бързо, ама темпо. Остана кларнетиста и саксофониста. Няма проблеми, тато. Сега ще се чача. Ще са. Не е тук, вънка искам аз. Да. Има ли още? На първо място дам наградата е на това момиче. Е там. Аплодисменти не! А, така. На второ място кадравия. Аплодисменти! На трето място... Ама, какво да ти кажем? Ами, запутан съм. Петър! На четвърто... Ами, четвърто няма награда с тебе. Има почивка в квартала там, в Кръгова. Къде е майката на абитуриентката? Искам да се появявам, защото знам, че ще взема... Кога ще дори? Първо място и за това... А ще дори искаш да играем двамата? Може да взема първо място. Аз искам, защото... Стоп! Знам, че ще взема голямата награда. Ама аз искам вънка да играе! Хайде! Сега ще си ти ще играеш. Какво става? Музикантите искам да играете. Да, татко, къде си бе? Yeah.
Ако вече е виж аз от държа играя, дуй се бията къде? Ама, ти аз те съм. Добре. Се бията! Како? Се виката? Доволна ли си? Че аз се съпляков, виж? Никъде не съм го правил нещо. Показах си дурата тезка. Може ли да направи един поздрав за Бати Любче? Изкарахте пряко, не? Как се казваше?
Байчо. На трето място. Петър Петров. На четвърто място Кристиано Роналдо. И на всички утешителна награда. Калито, али Кале. Да. И сега продължаваме за всички.